Бебе Ишо заспа. И ние се активизираме. Да свършим някаква работа. Така, докато Кали преспиваше бебето, аз пуснах видеото, което гледахте вчера. И сега правим видеото, което ще гледате днеска. А кога е това днеска? Може да не е било точно утре, когато сте гледали видеото вчера. Ако ме разбрахте какво искам да ви кажа. Кукуруку, вафла чудо. Чакай сега, дръж този телефон и говори нещо, аз да се облека, да съм по-представителен и привлекателен и... Миро, тази диня не е като нас диня. Миро ще ме разбере за какво говоря. И Люси също ще ме разбере за какво говоря, само Дидо не разбра за какво говоря, защото той беше изпил. Знам за какво говориш, ама защо сега така говориш? Какво беше изпил? Хората. Кажи какво беше изпил. Бях изпил 2 водчици. От време на време, на 2-3 седмици пия 2-3 водчици, защото не става. Напрежението идва в повече. Сега. Аз все пак предлагам да покажем това, което беше в миналия епизод. Да разкажа. Ама я ти ме снимай. Да. Аз ще разказвам. Айде. Сега. Нещата са много, много прости. Толкова много сме изчистили целият двор, че не можем да намерим капак за кофата. Обаче пък за сметка на това кофи имаме много. Затова единственият капак, който намерих, реших да не го рискувам. Той има тук дупчица, между другото. Този капак има дупчица, защото когато кофата е затворена, готвачите в кухнята обикновено го тупват, за да отпусне. Иначе си прави вакуум. Да, и по-лесно се отваря кофата. Така, но не се отплесваме след тая. Тук мога да му сложа една лепенка, то смучи навътре, така че ще вакуумира. Сега, дай да отворя. Набий по-наблизичко, ела тук. Сега, виждаш ли какво става? Сега, ето така го правя това нещо. И де-факто, от тук смучи, създава вакуум и от всичките буклуци, които влизат от тук, минават първо през водата. Т.е. прахоляка не отива към онова нещо. Сега, очевидно, системата работи, нали? Да, турбишката там сменена ли е? Там не е сменена. Нали? Не е сменена. Не. Да, не е сменена. Най-вероятно е пълна. Сега, друго исках да кажа. Ето сега, затваряме го това нещо и показваме нагледно, нали? Проблема тук е, че кофата е прекалено малка. Когато това нещо го бях потопил, тази част, я бях потопил повече във водата, това като смучи, прави и по едно време направо усещам как този маркут се пълни с вода. Трябва това нещо да бъде тук горе сложено на капака. Тук намерих едно друго бидонче, обаче преди да го окепазе него, и то от буклука, да не си мислите нещо, но също е много, много меко. Паянтово е, да. Много меко. Тоест, вакуума сплесква тази кофа, със сигурност ще сплеска и това. Но, ако това нещо се намери в някаква бака от тези металните капаци, които са с тип бака за боя, има едни скоби отгоре, които така се штракват метални штрак и да не позволи да се сгъне наобратно, да стане имплозия, не експлозия. Ай си какви думи ползвам. Да, със сигурност ще работи. Той сега работи, сега ще ви покажа. Къде ще покажем? И тук. Не, предлагам там да покажем, защото тук е прекалено запрашено и деца вика може да го издухаме с духалката, докато там се е набило малко в тревата. Не, аз сега само показвам принципа. Това нещо ще бъде преправено. Просто показвам принципа. Тоест и днес няма да изчистим, тъй ли? Мисля, че няма да можем да изчистим, защото сега ще видиш какво се случва. Добре. Така, запушете си ушите. Стартираме. Чакай. Да го пусна ли на хиперлапс? Не. Пускаме. Тук. Виж кофата.
Рай. Да. Мощна ни е прахосмокачката, кофата ни издържа, сега филтъра ще ми се разлее. От този YouTube само 5 лева ли имаш за една турбичка, бе? Сета, съседа дойде. Здрасти! Така, новото видео почна. Съседа е тук, т.е. не може да снимаме. Ще изгледаме новото видео, ще ядеме малко диня, аз ще ям малко семки. Да, диетата не позволява, ама това е положението. Госпожо Петрова, Искаш нещо да кажеш? готова ли? Какво ще кажа? После, айде. Така. Трябва да казвам, че нито ядохме диня, нито ядохме семки. Малкия ревна и Кали отиди горе. Всъщност аз ядох семки. Чаках я до сега, обаче очевидно я няма. Сега въртиме този кран. Тоест, тук е спрямо капковото, как съм го направил. Спираме капковото, пускаме този мъркуч, пускаме този кран, насам се разклонява едно трасе и натам се разклонява друго трасе. Това с една помпа имаме два кръга. И сега пускаме помпичката и гледай какво става. Оп. Тук започва. Тук започва. Докато напълни трасето, малко да полееме розичките. Гледайте какво става въпрос. Този червен цвят не можем да го покажем, просто е уникална красота. Тук някакви са прецефтели. Така, това се разпръска вече сериозно. Супер. Това се разпръска сериозно. Супер. И това се разпръска сериозно. Супер. И сега някои, които живеят в някакви топли места, не в планината, ще кажат: о, колко яко да разхлади малко. Ние след 7 часа нямаме нужда от разхлаждане. Сега съм с тениска, защото за гол вече е студено. И след около час-два трябва да съм облечен с някаква блуза. Обикновено не обличам такава блуза, ами направо замръзвам и си обличам якито. Сега тук, чай да ви покажа, правихме. С Кали преместихме, имам си такава скара на дървени въглища, много яка, понеже има дръжки, тук отстрани. Съм сложил този стереопор и отгоре сложих един джам да ни я вали, нали, да ни ръждяса. Обаче гледайте какво става. През стъклото се е запалил стереопора, нагрял е стъклото и долното стъкло го е спукало. Горното е здраво, но долното е спукано. Прекрасната ни оградка. И сега обръщам да ви покажа горе какво се случва. Ето така. Поливаме градинката. Не градинка, ами тревичка. Тук вече, въпреки поливането, виждате, че си е изсъхнала. Ама се тая. И сега, понеже предишният епизод свърши с това как Кали ще ви показва краставиците, мисля да ви ги покажа аз на 2 на 3.
А пък тя после ще си ви ги показва по-обстойно. И тук имаме едни лилиуми, които са много по-яки от тези, които тя беше откъснала. Тарам! Уникални. Уникални. Ще си направя снимка, скриншотче. Охо! Да, сега ще ви покажа краставичките. Ето. Тук. Там има други. Стига толкова, няма да й изземам функциите. Тя ще си показва каквото си прецени. Та да, сега ще изчакаме и ще видим какво ще направим. Нещо трябва да направим за вечеря. Така. Ето ме и мен. Моите кафтенци се завърна. Виж, аз показах малка част от твоите крастави. Да, така, защото си мислех, че ти няма да дойдеш, ама ти пък вече дойде. Как така няма да дойда? Тук да покажа как пуши. Да няма против комари. Гориме кашони. Тази ламаринка от днеска върши много хубава работа. Не позволява да се разгаря, малко забавя горенето. Тук преди краставиците да си покажа оранжевото мушкато. За такова ми го продадоха всъщност. То е супер червено според мен. Ами не червено, ето това. Кое? Ето това тук е червено. Те направо гърмят цветовете, човек, тук. Гърмят, не гърмят, то и то. Добре. Не съм влезала в градината скоро, почва да си личи. Ама то и то. Краставички. Трябва да спрем след малко тревата, където се полива, и да пуснем тук на краставичките, защото специално този ред е доста изсъхнал. А новите краставилки се показват, ето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Къде? Чакай. Ето. Аха, да. Но краставицата обича вода. И освен, че обича вода, Шишо, тук нещо прави ли ти впечатление, че липсва? Липсва? Да, липсва нещо. Мрежата? Да, мрежата липсва. Доматите как са? В този канал не сме показвали доматите, но да ви кажа, бяха нападнати от тута абсолюта. И аз нападнах тутата. Това ми се получи добре, май. Да, ако го има на шорти, значи добре се е получило. Да. Доста добре се вижда. Ти кършиш ли ги тия домати? Какво означава да ги кърша? Колтучиш. Да, колтуча ги. Долните листа ги махаш на корените, така ли? Да. Не само долните листа. То явно съм го пречупила. Не махам само долните листа, махам всички колтуци. Това как се казва това цвете? Е там, което е уникално. Химерокалис. Химерокалис? Да. За това нещо не полагаме абсолютно никакви грижи. Цъфти много хубаво, много дълго време цъфти. И обаче виж как си лечи, в какъв периметър пръска водата. Виждаш ли как само 3 дена сме поливали тук и... Да, не е хубаво да е 3 дена, ама сега тук хората, които знаят ситуацията с хард диска, но това така ли, че ще го покажем, тук имаше едни оси. Си бяха направили гнездо и Миро ги изгори, както е там в една гума. И не сме показали ето тук. Тук е духал вятър и вижте какво е станало. Гледай, защо ножицата е там? Кой е такова? Това шише нещо му се е случило. Какво му се е случило? Някой го е настъпал. Кога? Не знам. Ще го сменим с друго. Нямаме шишета ли какво? Да, нямаме. Обясни, защото още има някакви хора, които са не разбрали защо слагаме шишета отгоре. За всички, които не са разбрали и за всички, които ни гледат и споделят наш опит в други канали, знаем ви, наблюдаваме ви.
Да, само да ви кажа, че Калина е навсякъде. Не, има други агенти, които наблюдават и ни пращат скриншоти. Аз нямам такова свободно време. Слагаме шишета върху коловете, на които сме отрязали гърлото, с идеята по дъната да се парзаля мрежата и когато си отрязал гърлото, вероятността вятъра да издуха бутилката е много малка. Сега тук очевидно вятъра, който е духал онзи ден, е бил изключително силен, обаче от 100 кола. Не, това също не го е направил вятъра 100%. По-скоро отгоре се е закачило, понеже бутилката вече е компрометирана и като е духнал това, тя го е извадила. Даже се вижда къде е. Виждаш ли? Да. Не може вятъра. Аз съм Добре, го изчислил но това. това е от 100 кола една бутилка. Така че не си правете експерименти, да режете бутилките на половина, да слагате кофечки от кисело мляко. Използвайте нашия опит. Напълно безплатно е. Просто кажете, че сте го видяли от нас. Не е нищо сложно, нищо трудно. Не. Това някои хора да споменат нашите имена в каналите си е много мъчно. Не казвайте. Просто го направете като хората и покажете адекватно. Сега аз тук мога да кажа някакви неща. Ние няма ще запазя добрия тон и благоприличие и ще кажа: бъдете живи и здрави. И си правете каквото искате. Какво се случва тук сега? Кажи. Тук започнах да махам полския хвощ. Въпросът е, че ето оттам, то си личи даже къде сме действали с... Така, там видеото с пчелите отиде при хард диск. Тъй, че не видеото с пчелите. Видеото с осите. Видеото с осите, пчелите не живеят в земята. Има и земни пчели, но за друго ставаше въпрос тук. Сега, обяснявай и гледай в камерата. Не си гледай там осите и пчелите. Така, започнах да махам полския хвощ от гумите. Както виждате, доста така трева е махната, но както винаги аз работя от този час нататък във времето и когато се стъмни, първо става тъмно и не може да се работи, независимо, че там има лампи, обаче доматите вече са достатъчно високи и пречат. Другото, което е, че започва да ме ядат комари. И третото, което е, детенцето в един момент се буди, което е напълно нормално. И аз си зарязвам работата тук. След което пък стана изключително горещо. Дидо каза, аз няма да се занимавам там, въпреки че тия дървета тук, където ги виждате, дюлевите издънки, Дидо трябва да ги ореже, защото аз просто нямам физически силата да стисна ножиците заради лявата ми ръка. Добре, да си вземем ножиците и да пътуваме надолу, или? Добре, да. Айде. Че ме изядоха комарите. Те ли ядат? Не, те като имат какво да ядат в твое лице, мен не ме ядат. И какво? Тук ми се е скъсало това. Дръж да си го вържа. Тази капина е от моя колежка от Троян. Тя няма бодли. Тя няма бодли, да. Питомна е. Поне нещо питомно да има в този двор. Не може само диви хора. Така. Виждаш ли го другото? И докъде беше стигнала? И бях стигнала до там, че... Да, това верно се е скъсало. Защо? Какъв зор е видял, че да се скъса? Може да е духал вятър. Да. И просто бях възпрепятствана да мога да си махна всичкия хвощ. А преди това, когато започнах да чистя хвоща, ето тук горе, стигнах до някъде и ме нападнаха едни оси. След което пак с Миро... Я го затвори той. Затвори го ти сега. Така, с Миро? С Миро той дойде да вземе горелката и аз му казах, не, първо тук трябва да ликвидираме едни оси и сложихме бензин, след което запалихме бензина и нищо не направихме в общи линии. Как нищо? Сега няма оси май. Вече няма. И така. И добре. Айде да ходим надолу. Все пак, докато бебешето спи, няма ли свършим някаква работа? Ще свършим. Чакай само ето тук да изсипя тази вода и да приберем лейката. Там има ли нещо изобщо? Къде? Където поливаш? Да, бе. Хапимо.
Как те хапнаха? Хапи му по лаките даже му хапи. Ми хапнаха те, защото си сладък, вкусен. Да, така е. Защото тази година ще правим ли зимнина? О, да. Въпреки, че все още не сме изяли всичко от миналата. И от по-миналата имаме, и от по-по-миналата имаме. Но и видеото ми с кошчетата също замина. Трябва да ги покажем. Ама записваме си сега в тефтера какво трябва да покажем. Че много неща заминаха и много се ядосах. И те така. Няма ли да стане да се възстанови? Пратиха ми днеска друга програма, но не ми остало време да седна да видим как ще стане това. Да. Така, аз предлагам тук да пооправяме още малко, все пак. Ние винаги тук оправяме. И винаги ето така. Оле, това пък ако знаете какво е. Я разкажи историята на това алое. Това алое преди 2 години го донесохме от Италия. Ама буквално от Италия и си го донесохме буквално ние. Да. Може ли да разкажа кои хора ни го дадоха или не може да разкажа? Те хората не ги знаят. Какво значи кои хора ни го дадоха? Хубаво да. Едни хубави хора са ни го дали. Едни хубави хора ни го дадоха. Тези хубави хора работят в българското посолство в Рим. Както и да е, отглеждат си алое в двора. Мисля, че даже ни гледат канала. И донесоха... Този май не. Няма значение, гледат нещо. И го донесоха опаковано, ама то опаковано, разбирайте, едва сме го побрали в нашия куфър. Не стига, че ние бяхме единствените с чекиран багаж на това пътуване. След това трябваше да си извадим дрехите в турбички, ходи до фришопа да си купуваш някакви неща, за да можеш да си напъхаш дрехите в турбичките от фришопа, за да не се таксуват. Като цяло голямо приключение беше с това алое. Ама? И трябва да го пресъдя. Тук... така да се снима. Да. А тук имах една шифлера. Шифлерия, който както искате така да я нарича. Ето за това цвет става въпрос. Която я имам от повече от 10 години. Тя беше станала една върлина, която е търсила светлина и имаше различни разклонения по стеблото. Укърших и ги потопих във вода, така че ако този опит за вкореняване стане, аз ще остава една шифлера, а другите ще ги подаря на хора, които гледат това видео и искат такова цвет, растение. Ако някой иска, разбира се, ако някой не иска, ще ги гледаме ние. Няма как да стане това на компостера. Писане, какво става, бе, писане? Ще чистиме ли? Шиши, айде, да чистиме, стига си барборила. Айде, после ако сме чистили, ще покажем. Можеш до безкрай. Чак пък до безкрай. Можеш. Часът е 22. Капковото напояване работи. Гледайте тук какво става. Измъчихме се с тази прахосмокачка, с духалката, но... Доволен ли си? Малко от малко вече почва да прилича на какъв трябва да прилича. Много е хубаво, че тук сложихме този кът го направихме. Това много ми харесва и много функционално. Сега трябва да науча Калина да започне да ползва и лятната кухня, защото тя си още има някакви, не знам, съображения. Що не вървиш по него? Попърши. Какви съображения имам, моля? Не знам. Съображения. Имам съображение, защото ето тази чаша сега е тук и нашите котки, когато не са нахранени, ще се качат тук, ще съборя чашата, ще чупя чашата. Ти после ми кажеш, аз нямам чаша, аз ще да до Джъмбо да купя чаша. Ма защо след това си купила чаша? Аз казах ли ти да не купуваш чаши? Колко много хиляди чаши имаме? Значи имаме чаши. Да. И тази чаша ще седи тук да е 3 дена. Тази чаша стои тук 3 дена. И не е изчупена. Тази чаша си я вкарваш вечер вътре до кофемашината, не знам дали знаеш. Ти за тази ли говориш? За тази. А тази никога не е седяла тук. Се тая. Не се тая. Взимай мрежата и обясняй какво ще правим. Сега.
Идеята е моя да кажа. Ще ти ходя по гайдата. Да. Защо купи тази мрежа? Аз я бях купила с друга идея. Тук малко ще отрежеме само парченце, другото ще си го прибера, защото ми трябва. Когато станем пак крупни пчелари и започнем да вадим мед, тази мрежа ще влезе в употреба. Сега. Ето тук ще наложим тази мрежа. Ето така. Ето така. И ще я изпаткаме с рейки. Не, рейки ли се казват? Рейки се казват, с да. С рейки от пчелите. Ето с такива. Тези са кофти рейки. Тези са липови, мисля, че. Не, това е чамова. Чамова. Просто обаче са по-тънки, да. Да, бичени са по-тънки. И сега, като един истински глупав такова канал, ето ще използваме шипки, ще използваме малки гвоздейчета и ще ви трябва и чук. Това чукче е мое, знаеш ли? Да, аз... Какво каза попа? Няма моето. Не, мисълта ми беше такава, че аз още като ученичка съм си работила с него. Добре. Имахме труд и техника в 4-ти клас, знаеш ли? И ни караха да се обличаме в едни сини такива ватени дрехи. Дочени. Дочени, да, не ватени, дочени. Да, труд и техника аз бях много добър човек. И много ми харесваше. Сега, хубаво е предварително да заработиме гвоздичетата. Ще сложиме по 4. Мисля, че са напълно достатъчни. И ми ще видиме котките, като се качат върху мрежата. Така. Защо се използват тънки гвоздичета? Ще обясниш ли на уважаемите зрители? Защото се спукат от летвичката. Точно така. И даже ако искаш да използваш дебел пирон, трябва да се пробие с вида. С бургия. Не, трябва да го обърнеш е така пирона и да го затъпиш отпреде. Е така. И когато го затъпиш по този начин, също е пенис, който не пука летвичката. Това знаеш ли го? Не. Ето, вече го знаеш. А ти къде ги знаеш тия тънкости? Случайно да не си работил нещо с дърво? Малко съм работил. А искаш ли да продължиш да работиш? Ами, като цяло вече не искам да работя, искам да се пенсионирам. Като Йоана Йоко ли ще се пенсионираш? Еми, шишо. Да. Да не паднеш. Не би трябвало, нали? Вие с Миро сте я правили. И с Миро, ама... Аз се качих на нея, затъмнела, сега... Ти си 200 кила. Колко? Си ли 200? Не, аз съм 50 в евро. Колко малко. Ти сега какво мислиш за еврото? Аз мисля, че трябва да влезем в еврото. Без значение кой... Така си мисля. Не съм финансов експерт. Бялата ми тениска стана черна. Ще изпера. Някакви неща. В смисъл, ние сме влезнали в Евросъюз. Това да приемем еврото е част от целия договор. В някакъв момент, когато изпълним някакви си там неща. Ние сега колко сме ги изпълнили, колко не сме ги изпълнили, ама такива са неправляващите. Ние сме такива заспуляци. Това е. Щем, не щем. Значи, като вземахме евросубсидиите, никой не рева. Всяка, че приемаме еврото, ревят. Всички реват. И то защо реват? Аз доколкото разбрах, защото хората, които продават някакви неща, могат да спекулират с цените. Ама те спекулират и без да сме в еврото. По принцип, да. В смисъл, както каза Влади във видеото, където гледахме оня ден, има домати, които вървят на 7-8 лева градински домат. Виж сега, цялата работа е, ние вече нали сме в Шенген. Да. Няма граници. Тоест, ако ти е скъпо олиото, може да отидеш и да си внесеш един бус олио от Гърция или от Румъния. Нали, смисъл, ти вече ставаш буквално гражданин на света. Затова трябва да научи английски. Да, така мисля аз. Нали, комуникацията, даже това, което съм слушал по някакви подкасти и ми се стори логично, е, че максимално трябва да се улесни търговията в Европа. Защото видяхте какво става Тръмп като насецна, там и всички реват. Ние трябва да си станем силна икономика, тук вътрешна, да може да се търгуваме. Това никога няма да стане. Защо?
Да говориш за целия Европейски съюз или за България конкретно? За Европа говоря. За Европа, да, за Европа може. Между нас си. Да. Да бъде лесно да търгуваш с Гърция, да търгуваш с Румъния, не да прехвърляш, защото това са някакви трудности. Добре, как ще обясниш тогава ниската цена на доматите, които са от Гърция и високата цена на доматите, които са от България? Това, според мен, аз не съм много наясно как работят субсидиите, но субсидиите бават мамата на абсолютно всичко. Не трябва да има субсидии за нищо. Как тогава хората да живеят? Примерно, за 100 кг домати ти си изхарчила 500 лева. Нали така? Да произведеш 100 кг домати, ти си така мисля аз, не знам дали е вярно. За 100 кг домати да произведеш, ти си изхарчила 500 лева. Следователно, колкото се пада? 5 лева килограма. Нали така? Следователно ти, за да имаш някакъв кяр, трябва да ги даваш поне на 8 лева. На 8 лева, да речем. Да ги сметаме на 10 лева, да бъде по-лесно смятане. По-лесно смятане. Така. Тоест, вложила си 500 лева, искаш да изкараш 1000 лева. И ти трябва да продаваш доматите на 10 лева. Обаче, идват и на тебе ти дават, защото си по-малък производител, по-малка страна, ти дават 100 лева субсидия. Тоест ти можеш да си позволиш, благодарение на субсидията, да продаваш доматите на 9 лева. Обаче Гърция, понеже е голям производител, страна членка от много дълго време, по-голяма като мащаб, на нея и дава, да кажем, 300 лева субсидии. И ето веднага как на Гърция доматите стават много по-евтини, защото тя може, ако тя също е инвестирала 500 лева и иска да изкара 1000, тя може да си позволи да продава по тази логика доматите на 7 лева. И ето така преебават бизнеса. А труда, който са вложили там и труда, който сме вложили тук, аз не вярвам да е някакъв по-различен. Да се отгледат или домати, си е труд, дали са там или са тук, дали... Даже там бих казала, че е по-трудно, защото климата е доста по-топъл. Това са си само размислени страсти. Не знам дали е точно така, не знам дали на такъв принцип работи субсидията. Правим мрежа, защото бебето ще се събуди всеки момент. Да. Айде. Играйте! Дидо напоследък се е запалил да слуша някакви индийски цигани. Не цигани. Човек, това е отвратителна музика. Отвратителна. Не знам други хора дали има такива, да ще призове някой дух тук в гората да дойде да ни унищожи. Какво направихме сега? Изчистихме. Карахме ли малко нещата в ред? Какво е това сега тук? Размазал си някоя калинка. Без да искам. Как така уби калинката, бе? Защо уби калинката? Без да искам, казах. Добре. Изчистихме. Тук са посадени. Това е отписана. Това е отписана, да. Тя обича да лежи тук, защото сутрин пече слънчице и тук и тя обича да лежи тук и да се лижи и да си хвърля космите на тревата и това няма изчистване. Трябва да го изчистиме и да мокриме там, за да не ляга там. Да. Иначе цветята са насадени, както видяхте в другото видео. Тук имаме такава решетка. Да, просто като сложиш нещо, да не се фърля долу. Копадни, там. Да. Не е стилаж. Просто скаричка, която се чудихме как да оползотвориме. Така, за това нещо не разказахме каква му е историята, но това е част от буклуците, които нашия съсед изхвърли от мазето. Това е такова за дрехи. Аз едно време пазарувах от магазин Даная. се казва. Пазарувах от магазин Даная, който имаше магазини на Графа в София. И във Видин имаше магазини. Не знам дали съществуват още. И всичките закачалки бяха на такова нещо. Като го видях, викам на дедо, ти оттам ли го взе?
Но не. Историята е от мазето на съседа. А това отдолу, знаете, то още от миналата година каква се води? Гранитна. Гранитна, да. Гранитна стойка за чадъри. Абе, модерна работа. В София се изхвърлят и готини буклуци. Не се изхвърлят само буклуци. Ние цялата къща построихме от буклуци. И с писание Икеа. Те вече спряха да раздават книжки, между другото. Да. И ето я мрежата. 6 години ни отне да сложим тази мрежа тук. Това е велико постижение, да знаете. И тук си същата история. Как същата? Виж колко вече... Ето, подредихте нещата в касетка, да си ги вкараш вътре. Тук има само една чашка. А тук са бурканите и шишенцата, които предстои да бъдат напълнени. Дай Боже. Ако домата ни молят, не ни изяде доматите. Няма бе, няма. Дано. Сега какво ще ядем? Ще ядем удивителна наденица на Бони. Защото ние сме дебели. И ще ядем домати и краставици и сирени лук. Айде да спретнем една вечеринка. Айде. И лайф ли ще правим? Искаш ли? Не. Да пуснем едно лайфче. Не. Що бе? Хората спят, почиват си, утре сигурно имат да бачкат. Ние ще ги притесним. Как защо бе? Ох, много якичко бе. Ще ям и ще ходим да си спя при детенцето. Те всички така ще направим. О, виж колко яко. Да, най-вече ли Любче? Добре, сега моята идея е вкъщи да прилича на къмпинг. Не прилича ли на къмпинг? Сега Росен от тук трябва да отиде малко по-назаре, да се прибере малко. Аз чакам с нетърпение лампата за насекоми, за да ликвидираме комарите. Ама къде ще сложим нея? Първо там да ликвидирам улица. Първо горе на компостера и после ще сложим тук. Хубаво, става. Айде малко по-късно вечеринката.